Много първо да започнем с това, вече е футболист на ЦСКА ли си? Да, футболист на ЦСКА съм още от първия ден, откакто съм тук, съм футболист на ЦСКА. Официално, като договор? Официално, да. Само арбитраж трябва да мине, за да присъдят правата на ЦСКА. Как се чувстваш тук? Перфектно. За сега всичко е нормално. Казах много добре момчета, съблеканата обстановка е доста добра и харесвам и за момента. Нещо притеснява ли те тук в ЦСКА, тъй като далеч по-голям отбор от Пирин? По-сериозен интерес, както виждаш, може би? Еми, нормално е да ме притеснява малко нов в отбора, но мисля, че ще свикна бързо. Доста колеги има, които са дошли от Пирин, това може би ще ти помогне поне за начало. Да, да, за сега ми помага тук Галчев, най-много бивш колега, с него се познавам най-добре, доста ми помага. Ще успееш ли да се пребори за титулярно място в конкуренцията за вратар на ЦСКА? Надявам се. Надявам се, всичко си зависи от мен, ако се представим добре в тренировките и в контролите. Надявам се да спечели титулярно място. Притесняваш ли се от това, което от Пирин говорят, Емил Наков, съд и други подобни неща? Не, не знам дали има основание да говоря за тия неща. Според мен няма. Не мисля, че трябва да се притесня. Колко ти дължат от Пирин? За колко време? Не знам с точно с колко. Мисля, че около 4 месеца не са плащани пари. Представяш, че примерно феновете от Благоевград ще те намразят тук. Спас Делев, като иде в ЦСКА, го свиркат на всеки матч, ти си играе в такива матчове, където примерно последния в Благоевград. Нормално е, те всеки един футболист, който напуска Пирин, в повечето случаи го псуват. Изненада ли си от офертата на ЦСКА? И да, и не. Защото имаше интерес още миналата година, така или иначе бях дочул от някъде. И не се изненадах много. Имаш ли оферти от други грандове в България, тъй като на практика си апетитна хапка, идваш без пари? Добър вратар. Официално с мен не са говорили. Колко време ти трябваше да решиш, че идваш ЦСКА? Много малко. Много малко време. Обадиха ми се, почти не се и замислих. Какво си пожелаваш за първите си месеци като футболист на ЦСКА и за бъдещето? Най-вече здраве, без контузии и всичко да бъде нормално в отбора, да вървим добре в първенството и да завършим възможно най-напред. Как би се почувствал, ако излезеш титуляр на първия матч срещу Левски в дербито? Мислил ли си го това, тъй като има реална възможност? Има, все още не съм мислил за това нещо. Като му дойде времето, ще го мисля.